Zazvoja svetý mi vo prosím.
стигнеш върха. Дори лъвоведа те следва така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка тебе застанал е Той. Запей тръгни сам, алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, вярвай, ще стигнеш върха. Пътя затвора дори да върви, за вярата ти се хвали. Спомни си за Павел и силата у нас, как Бог беше свят всеки час. Запей, тръгни сам, алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, вярвай, ще стигнеш върха. Вяра и в ръка, затворен съм те, но вдигна нагоре ръце, защото в гроба не беше самим, до него е Божия син. Запей, тръгни сам, алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, вярвай, ще стигнеш върха. Въгълят хлеба знаха така, че пламъкът мигом се спря, защото и царя видя там самим, че свят беше Божия син. Запей, тръгни сам, алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, и вярвай, ще стигнеш върха. Алелуя! И поля той ме води за ръка, но как славно е да сме с Христа. Как е славно ходейки с Христа. Алелуя! Как е славно ходейки с Христа. Не плашат без беди, Бог ще всичко нареди, но как славно е да сме с Христа. Как е сладко ходейки с Христа. Алелуя! Как е сладко ходейки с Христа. Сатана е разорен, но от Бога поразен, но как славно е да сме с Христа. Всеки ден аз ходя с Христа. Алелуя! Всеки ден аз ходя с Христа. Не плашат без беди, Бог ще всичко нареди, но как славно е да сме с Христа.
Господа. Там няма смърт, и ще видим Господа. Алелуя, алелуя, ще видим Господа. Сварям да сварям, аз ще видя Господа. Скоро да сварям, аз ще видя Господа. Сварям да сварям, аз ще видя Господа. Алелуя, алелуя, ще видим Господа.
Ние ти благодарим и хвалим те сега. Алилуя, Господи да те, славим те и хвалим, цялата земя пее. Алилуя, слава на Христа, е победителя, Господарица. Нека да бъде слава, почест и величие на Пресветата Троица, Отец, Син и Свети Дух. Амин. Един Бог по същност, но троичен по ипостаси. Амин. Честито Възкресение Христово! Амин. Благодарим Ти, Господи, за тая възможност да се молим с вяра, благодарение и очакване Божието Слово и Светия Дух да извършат работата в нас. Понеже борбата с самите себе си е много голяма, затова помогни ни да можем да я спечелим. Амин. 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 В името на Господа и Исуса Христа се помолихме. Амин. Ние сме в азбучния псалом 119, някъде 118, зависи от преводите, които ползвате. 65 стих. Господи, Ти си направил добро на слугата си според Словото си. Бог е добър, приятели. Амин. Бог е любов. Бог е милостив. Той върви с нас в нашите страдания. Ето защо името на Святия Дух, едно от имената в библейския гръцки, е Параклетос. Параклетос означава този, който върви заедно с мен в моите страдания. Не е ли прекрасно? Имаме любящ Бог, който върви с нас в нашите трудности, в нашите незгоди, в нашите страдания, в нашите съмнения, страхове, стресове, депресии и така нататък. Ами това е прекрасно. Имаме добър приятел, чудесен съветник. Амин. Стига да можем и да вярваме в Неговото Слово и в Неговия Дух, че Той ни съветва. Понякога с оживяли библейски стихове, които ние наричаме риматос или ремата, живо слово от Библията, понякога с сън, нощно видение, понякога с пророчество, понякога с слово на знание и слово на мъдрост. Бог ни съветва. Друг е въпросът дали ние ще приемем Неговия съвет. Това е съвсем друг въпрос. И така, Господи, Ти си направил добро на слугата си според Словото си. Словото на Бога е добро. Бог е любов. Той изпрати Своя единороден Син, Господ и Исус Христос, на кръста, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Амин. Това може да го направи само един Бог, който е любов. Един мразещ Бог това не може да го направи, да се изпрати единородния Син на кръста заради греховете на хората. Да бъдат изкупени, опростени, за да може ние да бъдем спасени. Кой може да го направи това? Само Бог, който е любов. Така че преди всичко
Бог е любов. Това го казва и апостол Йоан в 1 Йоан 4 глава 7 стих. Бог е любов. Любов. И вижте, Христос казва на законника в апостол Матей, 22 глава, от 36 стих надолу, че две са основните заповеди, които трябва да пазим. Аз ги парафразирам по моя си начин. Да обичаме Бога и ближния. Правиме ли го това нещо? Ние сме в правилната посока. Оттам вече всичко се задвижва в нас. От любовта. Не се задвижва от правилата, така трябва, така не трябва. Не се задвижва от принудителната святост, която някой ти налива в главата. Не се задвижва от религиозния легалистичен дух, да ходиме облечени като парашутисти и като циркаджи. Не. Божия дух се задвижва от любов. Нещо, което в нашите среди едно време се пропускаше да се проповядва. Римляни 5 глава 5 стих, апостол Павел казва, чуйте го това, че Божия дух е излян в сърцата ни чрез любовта на Бога. Любовта на Бога е изляна в сърцата ни чрез Божия дух. Амин. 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 Така че това е ясно. Надолу да вървим, 66 стих. Научи ме на добро разсъждение и знание, защото повярвах в Твоите заповеди. Ние казахме преди малко, че заповедите на Бога се пазят от любов. Не по принуда, не защото така трябва, не от легализъм, законничество, не от законничество. Не, сега ще те ударя през ръцете с пръчката. Не. Не става така. Но от любов. Не защото ще отидем в ада от страх, да не отидем в ада. Някои плашат хората. Ще отидете в ада, ако не направите това, ако не направите онова. Не. Бог не иска да му служим от фобия, от уплах. А Бог иска да му служим от любов. Амин. Любов. И то истинска любов, която е благодарна, която е признателна, която търси Бога. Много хора днеска търсят Бог да ги благослови. И аз съм го задавал този въпрос. А защо не търсите Бога заради самия Бог? Защото Той е благословителя. Когато ние имаме благословителя, имаме всичко. Амин. Ама Боже, благослови ме. Защо не търсиш този, който благославя? Това е по-добро. Повярвайте ме. Да имаш общение с Него. Той да присъства в теб чрез Светия Дух. Това е много по-добро, отколкото да търсиш ръцете му. По-добре потърси лицето му. Той знае, че се нуждаем от неговите ръце. Ама дали ще се сетим да потърсим неговото лице? Това е въпрос. И като идваме тук на църква, какво правим? Защо идваме? Защо служиме на Бога? От любов? Или защото така трябва? Или защото някой ни е казал? Или защото ще ни удари една тояга през пръстите? За какво? А иначе ние трябва да имаме респект и уважение към Бога, защото без респект, без уважение към Бога не се получава. Не се получава. И така, Бог да ни научи да разсъждаваме правилно съзнание и да повярваме в Неговите заповеди. Неговите заповеди са скрити в тези две заповеди, които ви казах, любов към Бога и любов към ближния. Това го казва Христос на законите. Там са скрити 10 заповеди. Но дали ги пазим от любов, или по принуда, или от страх да не отидем в ада,
е съвсем различен въпрос. Това е вече въпрос на мотивация, въпрос на осъзнаване, въпрос на правилно поета посока. Амин? Амин. Аз ви съветвам да служите от любов. Амин. Тогава е много по-благодатно, много по-леко и минаваш през трудностите по друг начин. С Божията благодат. Амин? Амин. Да повярваш в Божите заповеди си е голяма работа, да знаете. Не всеки вярва. Аз виждам днес християни, които четат Библията и не я вярват. Четат и не я вярват. Виждат чудесата на Бога и не вярват. Така бяха израелтяните в пустинята. Те видяха чудесата на Бога, 10 чудеса, които направи в Египет. Отвори червеното море пред тях и не му повярваха. Храни ги с небесен хляб, манната, и не му повярваха. Представяте ли си? Роптаеха и не вярваха. И Бог се закле в гнева си. Тези хора няма да влезат в обещаната земя. Тук ще измрат в пустинята. Добрия Бог му мръзна от лошите хора. Днеска е нещо същото, подобно. Лоши хора не желаят да се покаят, не вярват в Бога и Неговото Слово. Правят се на вярващи, но не вярват. Даже някои ходят на църква и пак не вярват. Някои си четат Библията, ама не вярват това, като го пише вътре. Неверие. Неверието казва не на вярата, не на Бог, не на свещеното писание, не на движение на Святия Дух в живота ми и не на пророчествата на Бога. Вярата е точно обратното, както Исус, Навин и Калев. Те повярваха и затова само те влязаха от старото поколение в обещаната земя. Те казаха да отидем и да завладеем земята, защото Бог ни обещава и ние вярваме в Неговите обещания. Амин. Обаче другите съгледвачи представиха много зле нещата, оплашиха хората, стресираха ги. Казва, там живеят великани, а ние сме като скакалци пред тях. И хората се оплашиха. Вижте колко е важно посланието. Вярваш ли в Бог? Вярваш ли в Неговите обещания? Или живееш на страх? Нещо да не ми падне на главата, нещо да не стане. Надолу да вървим. Преди да бъда наскърбен, аз се бях заблудил, но сега пазя Твоето Слово. Всеки от нас минава, както и псалмиста е минал, през трудностите в живота си. И те са най-различни. И между тях има и заблуди. А сега в църквите е нещо страшно. Във всяка една църква има заблуда. Може би това е твърдо изказване, което казвам. Обаче е така. В една църква си мислят, че човешките правила, които са поставили, са най-правите и трябва да се спазват човешките правила. В друга църква си мислят, че проповедника, като си е написал проповедта, той е най-добрия вече. В трета църква, понеже много богати, мислят, че нямат нужда от нищо. Четвърта църква са бедни и завиждат на другите. Виждате ли как всяка една църква може да намериш гнили ябълки? Изгнили ябълки. Заблудата. Днеска има толкова много заблуди. Материалното Евангелие е такава една заблуда. Криво разбраната хиперблагодат. Спасен завинаги спасен. Няма нужда да се покайваш. Друга заблуда. Легалистичният дух. Влизаш в една църква, легализъм. Правила, закони. Правила, закони. Това така трябва. Така, това го е казал Чичо, това го е казал дядо, това го е казал тата. Няма мърдане. Легализъм. Ма там не е Господ в тези неща. Божия дух е там, където има свобода. Не свободия, свобода. На мисълта, свобода на
говоренето, свобода на живота. Свободията е нещо друго. То отива в другата крайност. Вършене на грехове, пороци, разврат. Това, което наскърбява Бога. И така, пазя Твоето Слово. Как пазиме Неговото Слово? Ние изобщо пазим ли Неговото Слово? Знаете ли, че ние сме призовани да пазим Неговото Слово? Амин. Църквата е стълб и подпора на истината. Амин. Къде го пише? В Библията. Ама къде в Библията го пише? В 1 Тимотей, 3 глава, 15 стих. Някой казват, как ги помниш тези стихове? Не знам. Дадено ми е от Бога. Слава на Бога за това. Църквата трябва да бъде стълб и подпора на истината. Бог даде на църквата, казва протоиерей Георги Флоровски, даде свещенството, таинството на. Даде на църквата свещеното писание и тълкуването на свещеното писание. Го даде на църквата. Амин. Даде на църквата таинствата, свето кръщение, света Евхаристия. Амин. Вижте колко неща Бог даде на църквата. Затова църквата е много важна. Тя е спасителен кораб. Амин. Спасителен кораб. Кораба плава и се изморява. Пеехме едно време една песен, тук се сетих. Преди 30 години. Пеехме. Плава и се изморява. Обаче Господ подкрепя. Амин. На църквата Бог даде и дарбите. Амин. И кръщението със Светия Дух го даде в църквата. Амин. Христос казва, на тази основа, на Исус Христовата основа, не върху апостол Петър, нали? Ние няма да проповядваме сега католическото разбиране за папството, нали? Но ние ще проповядваме Христос, който върху Него. Иначе всички епископи сме равни. Разбирате, сега дайте да се разберем според Словото на Бога. Но примата на папата, нали? Ние няма сега да го разглеждаме, че апостол Петър е поставен над всички други епископи и той е, нали, върху който Бог построява църквата и Бог построява църквата върху папата. Няма такова нещо. Бог построява църквата върху себе си, върху своята основа. Крайъгълният камък е Христос, канарата е Христос и Бог построява църквата си върху себе си, върху Христос. Амин. И той казва, че на тая положена основа Христос, апостоли и пророци съгражда църквата. Амин. И портите на ада няма да й наделеят. Амин. Това е в апостол Матей, 16 глава, 18 стих. Така ми е по-лесно, вместо да ги търся директно. И така пазим ли Словото на Бога? Защото атаката е върху Словото. Къде го виждаме това? Ами в притчата на Христос. Апостол Матей, 13 глава, 4 и 18 стихове. Сатана идва като една птица да изкълве Словото. Нали сте виждали кокошки, като им хвърлиш жито, те тичат да го кълват. И така е казва Словото, което попадя на пътя, и това са човешки сърца, които не позволяват Божието Слово да работи в тях. Това е твърда почва. Това са хора с големи рогове, които не позволяват Божието Слово да поникне в тях и да даде плод. И дявола идва. Това са силно егоистични хора, силно контролиращи хора, хора, които искат да контролират всичко, хора, които мислят само за себе си, как да угодят на себе си. Това са хората, това е твърдата почва, в която не може да попадне Божието Слово. Хора, които са горделиви, мислят се за повече от другите. Хора, които са горделиви и се мислят, че са повече от другите. Хора, които са контролиращи, искат всичко да е под техния контрол. А то не може, то е под Божия контрол. И под контрола на Святия Дух. И под контрола на Бог, Божиите хора, които Бог е поставил. Амин.
в църквата като авторитети, като свещеници. И другото, което искам да кажа е, че пазенето на Словото не е лесна работа. Защото днес има толкова много изкривявания. Това е 21 век, в който живеем. Виждате какви неща странни се случват. Още от 20 век го имаше, но, например, еднополовите бракове. Виждате какво нещо е, нали? Толкова много отстъпления има в църквата. И ние виждаме пророчеството на апостол Павел в първо Тимотеево, 4 глава, 1 стих, че някои ще отстъпят от вярата. Ето това е отстъплението. Те са си в църквата, обаче са отстъпили. Вече женят мъже с мъже, жени с жени. Той вече отстъпил. Той е в църквата, обаче вярва, че вече няма нужда да се изповядва и покайва за греховете си, защото е спасен. Ето това вече е отстъплението. Той е в църквата, обаче не проповядва Христос, а проповядва материално забогатяване. Ето това е вече отстъплението. Искам да ви го покажа ясно, да го видите. Как се отстъпва от Словото на Бога, от вярата на Бога, от принципите на Бога. Той е в църквата, обаче не слуша Божия съвет. Защото в църквата му се учи, че трябва да вярва в себе си, а не в Бога. И че трябва да следва своето сърце, а не Божието сърце и Божието Слово. Ето ви го отстъплението. Веднага се сблъскваме в този 21 век с толкова много отстъпления в различни посоки. Каквото се сетите. Ако щете, каквото ви дойде на ум. И вижте, как да запазиш Словото. Псалмиста каза, пази Твоето Слово, Господи. Хайде надолу. Ти си благ, благодетелен, научи ме на своите наредби. Вижте, псалмиста още преди 3000 години записани, около 3000 години, тези псалми, той е знаел този човек, че Бог е този, който учи. А днес, в 21 век, като че ли забравихме, че учителя е Бог, че учителя е Святия Дух. Христос казва, ще ви пратя утешителя, учителя, той ще ви напомни. Руах Кадош. Светия Дух ще ви напомни. Пневма Агиос. Ще ви напомни. Holy Ghost ще ви напомни Святия Дух. Какво? Каквото аз съм говорил, той ще ви го напомни. Четем го в Йоан Богослов, 14 глава, 26 стих. Той ще ни го напомни. Духът на истината. Йоан 16 глава, там, 11 стих. Той ще ви научи на всяка истина. Ама ние какво правим сега в църквите? Антропоцентризъм. Застава един и казва човек, аз знам, аз мога, аз правилно мисля. Ето това е духа на Антихрист. То не е толкова сложно да го разпознаем. 666, какво било това число? Ами, число на човек. Човек е създаден в 6-тия ден, сътворен е в 6-тия ден. Казва книгата Битие, Берешит Бара, Елохим Хамаим Хаерец. Отваряш Библията и четеш Битие, човек беше създаден в 6-тия ден. Сега, този ден, дали е деня от седмицата или е Божието време, един ден е 1000 години и 1000 години са като един ден, това вече е друг въпрос. Тук можем да разсъждаваме, но и аз не искам да се пускам в такива разсъждения, но човек се покланя на човек. Ето ти ги трите шестици. Белега на звяра от книга Откровение, 13 глава, 18 стихи, е белег на човек, число на човек. Антропон или антропос. Число на човек. И така. Ти си благ и благодетелен, научи ме на своите наредби. Горделивите, вижте какво правят горделивите. Ме окаляха с лъжи. Но аз ще пазя правилата ти с цялото сърце. Сега, гордият човек, какъв е той? Ами той лъже, той спори, той се подиграва. Един горд човек, как може да го разбереш, че е горд? Когато виждаш, че се подиграва, когато виждаш, че спори, когато виждаш, че лъже, когато виждаш какво? Че прави сплетни. Това е истината. И не е трудно да се разпознае. Но казва, аз ще пазя с цялото си сърце твоите заповеди.
Сатана е горд и той направи бунт на небето горе. Направи една сплетня. Взе 1/3 от ангелите и застана на бунт срещу Бога. Представете ли си докъде може гордостта да стигне? Да, той искаше трона на Бог, искаше равенство с Бог и Бог го свали от небето на небесата с тези ангели, които се превърнаха в демони. И вижте, гордостта него докъде го докара. До какво падение? Беше архангел, Луцифер, стана Сатана и дявол. Виждате ли, Бог на горделиви се противи и то не само на човеци, и на дяволи, и на демони. Бог на горделиви се противи, а на смирени дава благодат, казва апостол Яков, 4 глава, 6 стих. 1 Петрово, 5 глава, 5 и 6 стих. Затова смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви виси своевременно. И така, аз не съм против кучето да драма, да спи, просто да почна хърка вече, ми идва повече. Добре, хайде надолу да вървим. И сега, сърцето им е тлъсто като лои, а аз се наслаждавам на Твоя закон. Сега, ние на какво се наслаждаваме? Аз на какво се наслаждавам? Само се замислете. Днеска, в този век на технологии, на какво се наслаждават? На най-новия компютър, на най-новия лаптоп, на най-модерната кола. Сега има коли, нали знаете, които може да им кажеш, закаряме до еди къде си, и тя те кара. Електромобили, няма да слагаш вътре бензин, нафта, на ток. Най-модерното. Разбирате ли? Ние живееме в век на технологии, където имаш 3D екран, имаш изкуствен интелект, имаш всичко вече, виждате колко напредват нещата. И сега в този век на технологии ние на какво се наслаждаваме? На самите технологии. Вижте, това е много предизвикателно, или на Божието Слово и на Бога. Това е много предизвикателно и за мен също. И за предполагам. Сега всички имаме, нали, технологии. Телефони, компютри, лаптопи. Вече технологии. Да, ние ги включваме за Бога. Слава на Бога. Технологията включваме за Бога. Интернета, телефона, лаптопа, всичко включваме за слава на Бога. И това е добре. Обаче, в свободното си време, какво правиш? Бог те наблюдава. И сега, като го хвалиш, и тогава, в свободното време. Какво правиш в свободното време? Вижте, това е много важно да си отговорим на тези въпроси. Сега, хубаво е човек в свободното си време да вземе малко да се разходи на чист въздух, малко да поспортува, да се види с приятели. Сега хората са много затворени, капсулирани, не общуват. И това е лошо. По-добре е да общуваме. По-добре е да спортуваме. Нали, аз не казвам за всеки, но според възрастта и спорта. Сега на 20 години ще спортуваш по един начин, ама на 50 по друг, на 70 по трети. Но важното е да има движение, акшън, да може да влиза кислород и кръвта да се обогатява. Седнеш ли да седиш, ще се залепиш за кревата, проблем е голям това. И така, аз не казвам да не се информирате, не казвам да не участвате в тези технологии, но ви казвам, не си давайте цялото време на технологиите. Имайте лично време с Бога. Когато бях на 23 години, 22,5, 23, когато бях на 20 години, слава на Бога, попаднах в една корейска християнска школа, където ме учиха нещо, което не съм го виждал по другите училища. Завършил съм много училища. Библейски. Там ни учиха, казваха го на английски quiet time. Тихо време. Учихме да имаме време с Бога. И интересното беше, че ни учиха как за 5 минути, нали, ти можеш и 1 час, както казва Христос. Не можахте ли 1 час
с мене да изкарат. В апостол Матей 26 глава 40 стих, 41. Но време, в което да прекараш с Бога. И това беше много ценно за мен. Аз разбрах там, още като бях на 23, разбрах, разбрах, че разбрах нещо много, много ценно за мен. И това ценно беше, че аз трябва да прекарвам време с Бога. И това е начин на живот. Това е, примерно, имаш да кажем 24 часа, от те колко спиш, това няма да те питаме, едни спът по 16 часа, други по 8 часа спът, нали, различно е. Като животните по 16 часа, да има животни спът по 16 часа. Само спът животните, да, и ядат. И правят и други неща, но мисълта ми е тая, че да кажем, че човек нормално спи по 8 часа или 7 часа. Сега, ако вие страдате от безсъние, може по-малко. Но ти имаш и работи. Да кажем, работи, аз както работя на 3 работи, не ме питате по колко часа ми е работния ден, но да кажем 12 часа, примерно, работен ден имаш. Примерно, 12 часа работиш, 8 часа спиш, колко останаха? До 24. Имаме 16, нали така? 12, имаме 12, имаме 20 станаха. Останаха 4 часа. В тези 4 часа свободни какво правиш? Това е моят въпрос. 12 работиш, или 8 работиш, или 8 спиш, остават ти 8 часа. Какво правиш те 8 часа свободни? Или 4 часа свободни? Какво правиш? Имаш ли 1 час за Бога? Или всичките 4 часа си ги даваш в интернет да зяпаш филмчета, милчета, билчета, пилчета, такова, какво беше там? Сапунки, мапунки, тапунки, да. Какво правиш? Дявола краде ли ти времето, краде ли ти акъла, краде ли ти общението с Бога? Или ти се сещаш в твоето ежедневие, че трябва да общуваш с Бога? Ето това е много интересно, между другото, което ви говоря, да знаете. Имате ли изграден навик да общувате с Бога? Търсите ли го не само да ви благослови и да ви даде нещо, а търсите ли го, защото той самия е нещо? Защото той самия е личност. Защото той самия се нуждае от общение с нас. Защото ни обича. Търсиме ли го, защото ни обича? Знаете ли двама влюбени как се търсят? Как се търсят двама влюбени? Ха-ха! Тук стават странни работи в това. То така е, да. Добре. И сега, какво значи тлъсто сърце? Това значи човек, който е много дебел и сърцето му е пълно със слой, има шкембе, има, нали, страшен, има 120 кг, върху своето собствено тегло има отгоре 100 кг върху себе си, или някъде 80 кг, или 50 кг върху своето тегло, или тук се говори за едно сърце, което няма наслада в Божия закон, няма близост с Бога, няма контакт с Бога, няма взаимоотношения. За какво става въпрос? За един дебелак или дебелачка, извинявам се, нали, ако някой се обижда, или става въпрос за човек, който няма наслада в Бога, няма общение с Бога, който е преситен от тия неща. За какво става въпрос? За човек, който е преял и е затлъстял от ядене и сърцето му има проблеми и не може да тупка добре, защото е пълно със сламина, отстрани лой, тук се казва мас, лой, тлъстина. Или става въпрос за човек, който, да, това не е добре, наднорменото тегло ще те доведе до високо кръвно налягане, до диабет и така нататък, други заболявания, но е хубаво човек да намали теглото си, ако е повече отколкото трябва. Аз също малко трябва да се потруда, но или тук става въпрос за човек, който до толкова е станал безчувствен към Бог, до толкова е станал безчувствен към молитвата, към Словото. Всичко му е една рутина. Прави го толкова рутинно.
Даже става въпрос за вярващи хора. Тук не говори даже и за невярващи, които отиваш на църква и ти е все едно, има едно безразличие в теб. Не те интересува какво ще се молят, какво ще четат, какво ще бъде. Просто в тебе има една апатия, нямаш жар, нямаш страст за Бога. Умрял си духовно. Безчувствен си, сърцето ти е безчувствено. Their heart is as fat. Безчувствен. До толкова, колкото едно тлъсто сърце, което ще се пръсне от тлъстина. На един дебел човек, който даже не може да се почеше по гърба, не може да се върже обувките, защото шкембет му пречи да се върже обувките, не може да се почеше по гърба. Това е страшно. Трябва друг да ти връзва обувките и да се чешеш като конете, така отстрани. Добре. Не. Или човек, който прияжда до пръсване, очите са му се издули от прияждане. Не. Тук става въпрос, според мен, за човек, който е безчувствен към Бога. Безчувствен към Неговото Слово, безчувствен към молитвата, към хвалението. Просто, ако трябва само там да се отварям устата, да пея нещо, да се правя, че пея, ако трябва нещо да чета, ще се правя, че чета нещо от Словото. Какво правиш? Тук чета. Има хора, така хванали са Библията и я държат пред себе си, нали? Обаче, чете човек, обаче, като му видиш живота, като му чуеш думите, то в него няма, просто сърцето му е пълно с лоши неща. Пълно му е с самопроклинане или пълно му е с да говори за миналото,